Много поздрави, приятели от западните граници на Велика България. Намираме се в езерото Балатон до Буда и Пеща. Направили си го като плащче. Тук е страхотно, после ще пусна видео в канала, ако искате мога да го изгледате. Реших да ви поздравя и да ви пожелая Господ да ви благославя вас и всички, които най-много обичате. И дано някой ден Бог се събуди във всеки един от нас. Защото гледам, че в някои хора е много заспал. И дори и с пари, пак не могат да имат светли дни. Живи и здрави! Вижте, приятели, как са си кръстили параходчето, се казва Болгар. В наша чест, в братската ни чест, кораба, параходчето е кръстено Болгар. Тук на това прекрасно място, Балатон, където се намираме. Надявам се, приятели, това да е още едно доказателство, че ние на Балканите и отвъд тях, всички реки, които тръгват от някъде си, но се вливат в Черно море, сме братски народи. Бог пред нас и ние след Него, Словото Божие пазим. Амин! You're not